Погасяването на кредита се извършва съгласно изготвения и подписан погасителен план. Тук искам да обърна внимание, че договора за кредит се подписва в централния офис на Бургас Капитал от изпълнителните директори, след което се изпраща до клиента по пощата с обратна разписка. Плащането, както е описано и в договора, може да се извършва по банков път по посочената сметка на Бургас Капитал, чрез EasyPay, чрез ePay или някои други канали за плащане. Нашите контакти, всички вие ги знаете, записани са, можете по всяко време да задавате своите въпроси. А накрая на нашето представяне и на нашия вебинар искам да ви запозная с някои случаи, казуси, които са възниквали по-често като въпроси към нас и които смятам, че ще облегчат нашата съвместна работа. Произволно сме избрали някои по-често задавани въпроси. Например, много често се случва третата страница от искането за кредит просто да отсъства или да не е подписана от клиентите, или от поръчителя, или от кредитоискателя. Това затруднява разглеждането, както защото... и от консултанта, извинявай, че те прекъсвам. Да, консултанта също трябва да се подпише, за да знаем всъщност кой се занимава с кредита и към кой да се обръщаме в случай, че има някакви въпроси към него. Тези подписи са важни. Много често получаваме искания за кредит, които са извън възрастовия критерий. Отново да припомня, между 23 и 65 години към крайния срок. Просто извън тази възраст не можем да разглеждаме искането за кредит изобщо. Случва се също така декларация за кредитни задължения за поръчителите да не се попълва, което отново е пропуск и забавя времето за нашето становище. Много чест е случая, в който кредитополучателите и поръчителите не попълват своите телефони, най-вече служебните си телефони, а също така и като лица за контакт посочват самите себе си, което няма как да бъде прието. И в този случай това може да се види на време още при кандидатстването и да бъде отстранено, за да не се връща допълнително клиента за тази информация. Можете, когато кандидатства пенсионер за кредит, в момента на кандидатстването да изисквате от него и актуалното решение за пенсия, за да можем веднага да дадем отговор, без да изчакваме този допълнителен документ. Ники, нещо можеш ли да добавиш? Единствено за служителите в системата на МВР и в Министерство на отбраната се изисква задължително служебна бележка за доходите, тъй като техните осигуровки са блокирани и няма как да видим реалната сума, която той получава, и така не може да дадем становище по искането изпратено за кредит. Разбира се, очакваме и вашите въпроси, ще отговаряме допълнително на тях.